Тези сайтове губят пари и сега ще ти покажа защо. Първият сайт е Emac, като всички сме влизали тук. Дизайн грешката е, че всичко ти дърпа вниманието. Имаме банери, хора, ярки снимки от всякъде, а добрият дизайн трябва да насочва окото, не е да не знаеш къде да погледнеш. Сега влизаме в сайт за пица, много сме гладни, искаме да си поръчаме, харесваме си тази страхотна пица прошуто и рукола. И какво? Нямаме бутон, имаме бутон за добавяне в любими, можем да го сравним, продължавам да търся, но такъв бутон нямаме. Имаме дори цялото меню, но нямаме бутон, с който да им звъннем или да поръчаме. Има от BG, който много прилича на JobsBG. Не ми хареса с това, че като вляза, веднага ми изкарва филтрите, целият ми екран беше заето тези филтри, трябваше да скролирам надолу, за да видя някое друго жилище. Има огромни реклами, които ми заемат целият екран. И като цяло самият дизайн е доста остарял и не е добра работата. Виждате ли, дизайнът не е просто визия. Правилното продуктово мислене ще ви донесе повече клиенти, защото те ще се чувстват по-добре в сайта ви. Ако искате още примери и грешки, последвай ме.